Матей, 16 глава. Тогава фарисеите и садукеите дойдоха при Исуса и за да го изпитат, поискаха да им покаже знамение от небето. А той в отговор им рече: когато се свечери, казвате, времето ще бъде хубаво, защото небето се червенее, а сутрин, днес, времето ще бъде лошо, защото небето се червенее намръщено. Лицемерци! Вие знаете да разтълкувате лицето на небето, а знаменията на времената не можете. Зъл и прелюбодеен народ иска знамение, но друго знамение няма да му се даде, освен знамението на пророк Йона. И остави ги и се отиде. А учениците, когато минаха на отвъдната страна, забравиха да вземат хляб. И Исус им рече: внимавайте и пазете се от кваса на фарисеите и садокеите. И те разискваха помежду си, казвайки: това е, защото не сме взели хляб. А Исус, като разбра това, рече: маловерци, защо разисквате помежду си, понеже нямате хляб? Още ли не разбирате и не помните петте хляба на 5000 души и колко коша събрахте? Нито 7 хляба на 4000 души и колко кошници събрахте? Как не разбирате, че не заради хляб ви казах да се пазите от кваса на фарисеите и садокеите? Тогава те разбраха, че не им заръча да се пазят от хлебен квас, а от учението на фарисеите и садокеите. А Исус, като дойде в околностите на Кесария Филипова, попита учениците си, казвайки: според хората човешкият си кой е? А те рекоха: едни казват, че Йоан Кръстител, други пък Илия, а други Еремия, или един от пророците. Казвай, а според вас, кой съм аз? Симон Петър в отговор рече: ти си помазаникът, син на живия Бог. Исус в отговор му каза: блажен си, Симоне, син Йонов, защото плът и кръв не ти открива това, но Отец ми, който е на небесата. Пък и аз ти казвам, че ти си Петър, и на тая канара ще съградя моята църква, и портите на ада няма да й наделеят. Ще ти дам ключовите на небесното царство, и каквото вържиш на земята, ще бъде вързано на небесата, а каквото развържиш на земята, ще бъде развързано на небесата. Тогава заръча на учениците на никога да ни казват, че той е Исус, помазаникът. От тогава Исус започна да известява на учениците си, че трябва да отиде в Ерусалим и много да пострада от старейшините, главните свещеници и книжниците, и да бъде убит, и на третия ден да бъде възкресен. Тогава Петър го взе на страна и започна да го мъмри, като казваше: Бог да ти се смили, Господи, това няма да стане с тебе. А той се обърна и рече на Петър: махни се от мене, Сатана, ти си ми съблазън, защото не мислиш за Божиите неща, а за човешките. Тогава Исус каза на учениците си: ако иска някой да дойде след мене, нека се отрече от себе си, нека вдигне кръста си и така нека ми последва. Защото който иска да спаси живота си, ще го изгуби, а който изгуби живота си заради мене, ще го намери. Понеже каква полза за човека, ако спечели целия свят, а живота си изгуби? Или какво ще даде човек в замяна за живота си? Защото човешкият син ще дойде в славата на отца си със своите ангели и тогава ще въздаде на всеки според делата му. Истина ви казвам, тук стоят някои, които няма да вкусят смърт, докато не видят човешкия син, идещ в царството си.